Обича си безсирен филд през деня, когато е във вашата компания, но през нощта той става агент. Много умял в шпионската си пелерина, която никой не е видял. Гледайте всяка стъпка, която правите. Съмнителният доклад ще каже: Пати отново спи, виждаш ли? Но това никога не е доказано, вярно е не. Внимавай, внимавай, той е някъде там, с извънземните си очи от тук до там. Той е междугалактическият клюкър. Вашият доклад е доста проблематичен. Шпионин през деня, пилот през нощта, космическият кораб на монаха. Каква грешка? Той е междугалактическият клюкър. Дойде от космоса, фантастично е. Сега объркайте жената с телескопите, докато спите си правите работата. През свободното си време той взема кораб, появява се в новините. Колко сериозно! Видено е, уоу, крещи вестникът и той просто отива на междугалактически щастлив час там. Жената с телескопите е подозрителна. Оная сутрин видях нещо странно, Но просто мяу, взе колата на шефа, връщайки се с закуски от Марс. Внимавай, внимавай, той лети наоколо, с корабите на монаха идват тук. Той е междугалактическата клюка. Вашият доклад е доста проблематичен. Шпионин през деня, пилот през нощта, космическият кораб на враг. Оле, внимание! Той е междугалактическият клюкър. Дойде от космоса, фантастично е. Сега объркайте жената с телескопите, докато спите си правите работата. Ренфилд, когато иска да бъде дискретен. Дъл Неро Мяу, когато иска да бъде умен. Пилот, когато поема кораба. И винаги съмнителен, винаги гладък. Пати събуди ли се? Не, просто се обърна на другата страна. Фрей поиска космическия кораб, вече го върнах съхранене. Жената с телескопа видя ли нещо? Беше просто сателит. Финален припев, Ехо. Той е междугалактическият клюкър. Галактича. Тия доклад е доста проблематичен. Шпионин през деня, пилот през нощта, космическият кораб на враг. Грешка! Той е междугалактическият клюкър. Дойде от космоса, фантастично е. Сега объркайте жената с телескопите, Докато спите! си върши работата.